Дядо ми по бащина линия, дядо Саве, беше сух, жилов и здрав старец беше. Да, колкото и странно да звучи, колкото и слаб. Даже сега се замислям, толкова слаб и толкова сила в него. След работа, като вече почва да се стъмва, тогава нямаше ток на село. Тогава работеха с фенери и газеничите, едни малки метални такива. А ние всичките го гледахме и така захласнато как ги свива. Аз в личен план съм се опитвал и до ден днешен не мога да свия читаво цигара. Той така я накълшаваше. Накрая тегли един език да залепи и вика: деца, кой че ми донесе един огън? И ние всичките хуквахме да хване, кой първо ще хване машата и да поднесе на дедо огън. И старът се запалваше и тръгва. Тишина невероятна. Едни звезди, като погачи на небето. Чуваш се пукота на горящата цигара и започва неговите приказки. А отсреща са едни скали, чудовищно големи. И луната, както ги е огряла, и тъмната сянка, която пада, то буде едно особено страховито усещане. Казах за тези скали в един по-късен етап. Отивам, вече бях почнал да се занимавам с алпинизъм и от време на време прескачах към дедо ми и в един момент се загледах в скалите. Те как местните им викаха, огледало им викаха на скалите. И аз ги гледам скалите. Те мизерни. 15-20 метра.